Докато много български общини се оплакват от липса на пари, едно малко село на 70 км от София изглежда така, сякаш се намира в Западна Европа. Въпросът е, защо там може, а на много други места не? Това е Чавдар. Едно малко село с няколко хиляди жители, но с паркове, модерна инфраструктура, детски площадки, обновени обществени сгради и туристически атракции. Те привличат хора от цялата страна. И тук идва големият въпрос. Как е възможно едно село да изглежда така, а много по-богати общини с многократно по-големи бюджети да не могат да постигнат същото? Дали причината е в европейските средства или в начина, по който се управляват? Чавдар често е даван като пример за успешно усвояване на европейско финансиране. Но това веднага поражда друг въпрос. Когато видим добре подредено населено място, трябва ли да благодарим на Европа или на местната власт? Защото пари от европейски програми получават десетки общини в България, но резултатите не изглеждат еднакво. Докато се разхождаш из центъра на село Чавдар, трудно можеш да повярваш, че си в българско село. Навсякъде има поддържани зелени площи, алеи, места за отдих и съоръжения за деца. Но най-интересното е друго. Тук местната власт е решила да инвестира не само в асфалт и бетон, а и в туризъм. Археологическият парк Тополница, разположен в красивата местност Света Петка над селото, през последните години е истински туристически хит. Той връща посетителите 7000 години назад във времето и предлага възможност за посещение с цел разглеждане и образователни турове. Но зад красивата картинка стои и един по-сериозен въпрос. Може ли туризмът да спаси българските села? Докато много населени места се обезлюдяват, Чавдар се опитва да привлича посетители, инвестиции и внимание. Изкачвайки се към паракли със Света Петка и гледайки цялата Златишко-Пирдопска котловина, няма как да не се запиташ, защо подобни примери са толкова малко и дали село Чавдар е доказателство, че доброто управление може да промени едно населено място. А може би това е просто добре реализиран проект с европейски средства, който трудно може да бъде повторен другаде.